Добро утро, края на месец юни, 31 мисля, че е ден на заплати, петък, четвъртък е, извинявам се, не помня кой ден съм учи. Петък сме днеска, боже, петък сме днеска. Бях на лекар, извинявам се, бях на лекар. Вчера предния ден, защото като помоля за лекар, са вика, не знам, глупости, тъй, че днеска отидах на лекар вече. Не съм се карал с витка, тя ми звънна през деня, между другото. И аз си повиших тон, повиших и тон. Тя само викаше, как няма да я викам, при условие, че аз като помоля за лекар и тя ми крещи, ще кажеш, трябва съм виновен, че съм болен. Знаеш много добре, че като ма бях добре, че не съм важен за тях, ясно е. За тях е важно Теодор и Данчо да си ги имат, да си ги гледат, те са само най-болни. Извинявам се, Данчо е най-болният. Той е най-болният и най-добре, най-работливият. По-болни от него няма и по-работливи от него няма. Истината е това, да. Закусих преди малко с мама на пейките. Да. Откриха ме, че изчетовидна жлеза, че не знам какви глупости направил. Вече тук. Сега вече то нищо, аз не мога да стана и донор. За нищо, нямам нищо здраво по мене, бе. Кой мога да ударя? Сърцето ми не става, белия ми дроб не става, черния ми дроб не става. Нищо не става, може всичко ми е болно. Главата ми да не говорим, че тя е стулото ма. Няма нещо, което да става по мене. Обаче отивам на работа пак де. И по-рано, казах им 11, аз ще отида в 10. Късмет изкарах, Драгнева ма вкара по-рано. И тъй. Майка ще извъдна по-късно, защото купих и тортички за малкия, да видим дали ги е харесал. Взех и някакви дебарцини, забравих ги, изядах си дългата баница и толкова. Чакайте, хора, чакайте. Аз си карам помежду другото. Не, че ми пречи. Ще държа един телефон, волана ще го държа с две ръце. Предината подпира само да стига. Карам направо само. Да, че не ми е добре, не ми е добре. От бързане сутринта от рано, бързане, но пак влязах на време, но това е добре. Влязах на време, всичко е окей. Всичко се оправи, маля, тоска много, той е на аварийни. И тъй де, трябва да ги качам вече тези клипове. Мам, стара, забравям се. Като отида ще го закача този, да, ще изчакам да ми свърши паметта, после ще го кача, обещавам. И ще го изтрия, ама той се изцява за мен, ако някой го хареса, кой ще го харесаш? Тържен клип, никой не го гледа, аз ми е ясно, ама и аз обичам само да гледам весели клипове, обаче понякога ми става тъпо и гледам си ги моите видеа, да видя как ми е минала деня, защото съм забравял, аз наистина забравям много. Вчерашния ден, примерно, не го помня. Имам чувство, че е минало месец, даже и повече. Забравям, не помня и чувства нямам никакви, не мога да се усмихвам, не съм помня от кога не съм се радвал, не съм... Нямаш чувства никой, даже и не ми се яде нищо. Да, то не ми прави кеф да яма. Ям просто защото сутринта рано баничката ми е най-хубава. Защото гледам там спират, хората ядат, нали, и аз покрай тях изяждаме на баница с един айран. През другото време гледам храни, нали, манджи, не знам какво, мале, вчера ядах ли, не ядах ли, забравих наистина. Майка ми направи специално картофи с пили. Дали съм го ял, не помня, ама знам, че съм прибрал всичко. Не помня нищо. Ама нищо.
Иначе се справям добре с работата. Бях много зле. Имам клипове в Фейсбук, когато съм бил зверски зле. Бях зверски зле. На своя глава аз спрях си лекарствата, които ми ги дали, вписаха от лудницата, ги спрях. Не, че почнах да помня повече. Единствено пия ситизин сега, който е билка някаква, такава добавка, за да може да работи мозъка, но не помня, забравям още, не съм добре. След инсулта, като загубих съзнанието, значи и от тогава представете се да не спите въобще, главата като не може да заспи. Диазепами и такива няма да ви помогнат. Единствено аз имитирам хората, гледам хората какво правят и аз правя също. Някой ако такова и зато и гледам да се събирам. Чакай, пиче, не пускай, не гадже. И сега ще да си паркирам на моето си място. Няма да заемам място на тези. Да, вчера паркирам до Теодори, му оставям място, нашия ни паркира демонстративно, викам, оставих му място, вратите една в друга, не знам си какво, викам, добре бе, аз няма да паркирам. Чакай, кой е този Теодора? И аз ще си отида на ти, ще паркирам там, бал съм ги газа всичките. Кой е Теодора? Паркирам се. Демонстрирай ме, колко искаш. Ще спра където спирам, където ти искам. Айде. Успешен ден на всички ви желая. Влизам в базата, преди ще спра където си искам. Няма да съм наказан вечно. Айде, леки успешен ден на всички ви желая. Обичайте се.